Русия повдигна обвинение в тероризъм на 4 мъже, които според нея са нападнали концертна зала в Москва и са убили най-малко 137 души. Знаете, за този атентат говорим през последните няколко дни. 3 от тях бяха вкарани буквално, сгънати на 2 от водещите ги маскирани полицаи. Московският съд, четвъртият беше докаран в инвалидна количка. Групировката Ислямска държава заяви, че е извършила нападението в концертната зала край Москва в петък и публикува видеозаписи. Руските власти твърдят, без да представят доказателства, че Украйна е замесена. Киев окачести това като абсурдно. По темата поканихме доцент Искрен Иванов, експерт по международна сигурност и управление на конфликти, преподавател в Софийския университет. Здравейте, доцент Иванов. Здравейте, благодаря ви за поканата. Радвам се да ви видя отново. За съжаление, ще си говорим за този ужасяващ атентат, при който се загубиха десетки човешки живота. Каква е целта според вас? Ислямска държава наистина пое отговорност за атентата. След малко ще стигнем и до трактовката на Кремъл. В конкретния случай при нас е налице класически терористичен атентат, който е извършен от терористи, които на езика на международната сигурност наричаме самотни вълци. Това са лица, които са извървели пълния цикъл на процеса по радикализация, възприемайки радикални идеи, въз основа на които са взели решение да извършат политическо мотивирано насилие или, казано на по-прост език, тероризъм. А това, което трябва да отбележим обаче, е, че този терористичен атентат можеше да бъде избегнат, ако руските власти се бяха вслушали в предупрежденията на специалните служби на Съединените щати и Великобритания, които предупредиха Москва, че такъв атентат предстои. Но предвид случващото се в Украйна, Русия реши да не се слуша в тези предупреждения, което доведе до толкова много жертви и до тази трагедия, защото независимо от това, че става въпрос за руски животи, за каквито и да е животи, тук става въпрос за насилие срещу цивилни, за тероризъм, за трагедия. Прощавайте. Слушах изключително внимателно през последните няколко дни мнението, анализите на различни международни наблюдатели и ще ви цитирам в контекста на това, което и вие казвате. Милен Киремечиев беше в събота в ефира на Нова. Нивото на безопасност в Москва е шокиращо ниско. Защо? Пренебрегване, подценяване на тези предупреждения, които казвате, че Русия не е считала за релевантни, които са идвали от Съединените американски щати и Великобритания. Защо? Наистина скенерите не са работили. Доколкото разбрахме, охранителната фирма в тази концертна зала не е разполагала с оръжие, само с палки. Поне такива са приказките, които се споделят и в студията, и информацията, разбира се, която достига до нас. Тук ще си позволя да се съглася с господин Керемечиев. Основните причини за този провал на руските служби са две. Първата причина е малко по-широка и тя е, че преди войната в Украйна Русия участваше в множество съвети към НАТО за партньорство с страните от НАТО, което партньорство целеше при отвратяването на такива терористични атентати. В рамките на тези формати и Съединените щати и Великобритания споделяха с Русия информация за това дали на нейна територия предстоят терористични атентати и подобен тип насилие, благодарение на което тя използваше тази информация, за да го предотвратява. Сега обаче, след прекъсването на тези канали на комуникация, това повече не е възможно. И втората причина се крие в това, че голяма част от стратегическите ресурси на Русия в сферата на сигурността в момента са впрегнати, за да воюват в Украйна на фронта, докато останалата част е концентрирана около Путин и кръга около него, целейки закрепяване на неговия режим. По-скоро подценяване, не е нещо друго. Факторите са политически и затова е смешно да се твърди, че Украйна стои за този атентат. Да стигнем до там. Всъщност това ще бъде следващия ми въпрос и акцент от този разговор, който исках да обсъдим. Всъщност всичко това, което чуваме от Кремъл, чисто като политически изказвания и твърдения за това, че Украйна, Киев е замесен. Киев, както прочетох и преди малко за нашите зрители, обобщената информация към този час, нарича подобни твърдения абсурдни. Как се оборват тези твърдения и всъщност каква може да е целта тук? Защото се говори вече за, цитирам, ад в Украйна, ако се докаже, че наистина има отношение към този атентат. Аз ви благодаря за този въпрос, защото за мен такива твърдения са наистина неоснователни. Единственият аргумент в кавички, който Русия представи в тяхна полза,
Това е, че трима от нападателите са били насочили към територията на Украина и се очаквало да пътуват към Украина, когато атентата приключил. Първо, това са догадки. Второто, което е, айде да си представим, че тия лица биха предпочели да тръгнат към България. Тогава ние ли щяхме да бъдем отговорни за този атентат? И второто обвинение, това, че Съединените щати стоят за този атентат, каквито гласове вече се чуват в Русия, също е нелепо. Най-малкото, защото вече имаме терористична организация, която пое открито отговорност и това е Ислямска държава или поне това, което е останало от нея в Близкия изток. Така че тези твърдения са неоснователни и те обслужват изцяло така стратегията на Русия да започне нова мобилизация, тъй като вече се чува в Москва за това, че предстои нова мащабна контраофанзива в Украина, вероятно насочена срещу Киев, такава е моята прогноза, за което ще са необходими 100 милиона души, огромни човешки маси, чиято мобилизация следва да се оправдае именно с такива твърдения, че ето Украина извършва тероризъм срещу Русия. След малко ще се върнем към контраофанзивата в Украина, за която вие прогнозирате. Искам да стигнем обаче още малко по-далеч. Сутринта, между другото, слушах в ефира на BTV един мъж, който е посочен от пропагандните руски сайтове, като цитирам, за подозрян за атентата в Москва. Разпространява се неговата самоличност. Нямам представа дали сте гледали този разговор. Микола Малуха беше в разговор с водещата в сутрешния блок. И всъщност той твърди, че той първо от 2014 година, тогава за последно е бил в Русия. В момента е с украинско гражданство и твърди, че се опитват да го дискредитират. Не изключват вероятността да бъде подложен на преследване също така. И пак да спомена, разпространили се документа му за самоличност, защото е помогнал преди време на младеж в беда. Няма да влизам в конкретиката на самата сюжетна линия, защото не съм запозната до такава степен, но това, което чух в този разговор е, че наистина в момента се разпространява самоличността на човек, който дори не е бил в Русия. Вижте, тук трябва да направим уточнението, че мечтата на всеки един самотен вълк, терорист е да получи европейско гражданство или поне гражданство на страна, която е близка до Европа. Най-малкото, защото това му позволява мобилно, за да извършва атентати на територията на континента. Нека да си представим само теоретично, че лицето имаше българско гражданство. Тогава какво? Отново ли България щеше да бъде набедена от Русия за това, че е подготвила терористични атентати срещу Москва? Или румънско гражданство? Или френско гражданство? Когато става въпрос за терористи, гражданството няма никакво значение. То е просто инструмент лицето да се позиционира на територията на въпросната държава, да мобилизира ресурсите си и след това да се насочи към периметъра, където трябва да бъде извършен терористичен атентат. Обикновено за това терористите подбират обекти като стратегически обекти, като театри, като кина, тъй като, примерно, да кажем, много по-трудно едно такова лице да проникне в обект, който има стратегическо значение за сигурността на въпросната страна. Смятате ли, че ще бъдем наясно с позицията и доказателствата, с които разполага политическото ръководство на Русия? Не мисля, че такива доказателства изобщо има. Това са просто догадки, пак казвам, защото да твърдиш, че Украина е отговорна за атентата само въз основа на това, че има някакво потенциално предположение за това, че тия лица после са щели да пътуват към Украина или са имали украинско гражданство, това нищо не означава. Ами така всеки един руски гражданин може да бъде подведен под отговорност. Само за това, че е решил да пътува до Украина или че е заподозрян в тероризъм. Това може да даде, да кажем така да се каже, легитимност. Това може да даде основание на властите да вкарат в затвор още хора. Само по подозрение за това, че те са участвали в организацията на този терористичен атентат. Включително позиционери. На финала на нашия разговор да погледам към вашата прогноза. Разписах си тук контраофанзива в Украина очаквате, особено след този атентат в Москва и начинът по който политическото ръководство, пак повтарям, на Русия възприема този атентат и прави такива догадки и твърдения публично. Кога може ли да се прогнозира? 24-та година на практика ще бъде ли годината, в която най-накрая поради позициите на едната и на другата страна в тази война ще се стигне до сядане на някаква маса за преговори?
Допускате ли това? Подозирам, че оперативната пауза, която Русия така започна в Украина, ще продължи до края на март месец, докато се види дали американската помощ за Украина ще бъде деблокирана. И ако тя не бъде деблокирана, твърде е възможно Русия да започне нова контраофанзива в Украина, като целта този път ще бъде Киев, червената линия. А по отношение на вашия въпрос за това дали може да очакваме мир през 2024 година, аз лично не бих се наел да прогнозирам. Само ще кажа, че няма как да има трайни гаранции за сигурността на региона, без да има диалог между Вашингтон и Москва. Така че много зависи от това, кой ще бъде президента в Белия дом след изборите. Так, това ще ви попитам. Тоест, ключов е изборът, който предстои големия сблъсък, обаче говоря не сега в предварителната фаза, а сблъсъка ноември месец и кой всъщност ще поеме Съединените американски щати като следващ държавен глава. Именно от избора на президент в Вашингтон зависи каква ще бъде архитектурата за сигурност в региона на Източна Европа в бъдещите 4-5 години. Кой може да бъде медиатор извън Съединените американски щати? Изобщо Съединените американски щати, може би оттам да започнем. Mm-hmm. Може ли САЩ да станат медиатор на тези преговори, първо? И второ, ако не до там в пълната роля на медиатор, кой друг може да застане в тази роля? Преди време, още в началото на войната в Украина, се прокрадна Турция като държава, която също може да бъде такъв мост на преговори. Боя се, че Република Турция не може да бъде медиатор, тъй като Русия възприема като натовска страна. В крайна сметка Турция на няколко пъти декларира готовността си да действа като страна членка на НАТО, ако нещо се случи в Черно море. Швейцария вече изпраща на няколко пъти помощи за Украина, т.е. и тя е извън това уравнение. В Израел виждаме какво се случва в момента. Тоест няма приемлив посредник в този спор и ще ви кажа защо говоря за диалог, а чисто и просто, защото в момента в Москва руският президент ще приеме като така равностоен събеседник единствено и само американския президент, тъй като виждаме, че риториката на Путин вече става ядрена. А коя е другата държава, която има ядрен паритет с Русия? Това са Съединените щати. Виждаме, че дори Европа е извън риториката на Путин, което означава, че той иска директно да се договори с Америка. Затова казвам, че и тези избори в САЩ ще бъдат ключови ноември месец. Благодаря ви, доцент Иванов, за този разговор.